продават и не се предават, като си погледнат внуците. В очите пълният им се душите, колко са щастливи, какви внуци имате красиви. Първородният им внук Марио заема първо място на дядо сърцето, на баба момчето, на баба детето. Ако става дума за Петър, света ще обърнат щастливи все път, като го прегърнат малкото им лъвче, малкото им лъвче. Но имат си още един, който им е най-любим, и той Любомир. А сега се пригответе и ръцете си вдигнете. Става дума за тяхната принцеса, за единствената гордостта на цялата фамилия. Иванка се нарича и баба много я обича. Горда е, че носи нейното име, казва за нея: най-боли ме една ни е тя, нашата звезда. Тя е като кукла Барби, прилича си на тати, и нека Бог всичките ги пази.